Бялата тухлена стеничка остава в миналото. Брати и сестри, добре дошли в новия ми дом. Айде, почваме. Здрасти, брат! Добър, първият нямаме ли го? Така да остане. Преди да сме започнали, както си знаем, с големия черпак, по част от родните кандидат-президенти, няма как да не кажа няколко встъпителни думи. 3 месеца чакам този момент, майко. Преди няколко месеца нуждата от ново пространство и нов дом за канала Чеф остана нетърпима. Кола вкъщи ми беше втръснал и се стараех все по-малко в клиповете, които създавам. Все по-малко идеи идваха. Все по-малко снимки на дамски гърди идваха на лично съобщение в инстаграма ми. Първата година е трудно. После се свиква. Все по-малко ми беше интересно това, което говоря. Да си го кажем, писна ми от YouTube. И вместо да си купя нов баварец на лизинг или да отида на 16 дискотеки, за да изпия всяка бутилка на цена 2 вдовишки пенсии. Защото иначе какъв играч си? Аз реших да си дам заделеното за ето това. Новото студио на канала Чефо е резултат на първо място от изключителната работа на Кала Дизайн. Ето тези 17 квадрата успяхме да превърнем в 3 напълно звукоизолирани и различни сета за моите нови видеонапани. Една от идеите на дизайн студиото, която ме изкефи най-много, е да използваме бетонни строителни блокчета и куминни тела и да покрием цяла стена с тях. Едно от тези струва 1,70 лв, братон. Лев 70. Другата супер идея, до която нямаше как да стигна сам, е да ползваме голямо огледало за специални кадри и отблясъци. Заедно с декорациите и няколкото възможности за осветление се чувствам като на 3 различни места. Честно ви казвам, изключително доволен съм и няма вариант, в който не правя с тях и мой личен бъдещ имот. А и съветвам всеки човек, имащ нужда от свежа промяна в живота си, да ги потърси. Само светвам лампичката, че моите партньори имат първо място за 2020 на Dibla Design Award. Ах, какво произношение. В категория Bar and Dinner правят ежегодно благотворителна томбола за безплатен интериор на детска стая, която се провежда на 1 юни. Как да участвате, вижте в линка в описанието. Още с намирането на мястото напълно осъзнах, че няма вариант, който правя нещо толкова яко и мултифункционално сам. Препоръчвам работата с Кала Дизайн на всеки, който иска оригинални интериорни идеи, независимо от бюджета си. Всяка работа си има хора и аз като не разбирам от интериор, предпочитам да се доверя на професионалисти. Линк ще отдолу в описанието към сайта на моите партньори. Окей, enough! В първи епизод, заснет в новия дом на канала Чефо, реших да събера на едно място най-отличителните кандидати за президент на милата ни скъпа родина. Едно драго ми става, като видя тези симпатяги, готови да предвожда този начетен, вакциниран и спазващ пътните правила народ. 14 ноември идва с пълна сила и освен нови чипове на масони в организмите си след завършен вакцинационен цикъл, българите ще си имат и нов президент. Ще спестя коментара си за единствените трима потенциални победители, защото симпатизирам на единия, допускам другия. За третия се твърди, че е писал чалга текстове, което автоматично го прави патриот и мега слак маняк. Има такъв спомен. Да. И сега искам да задам въпроса, абе, господин Геджиков, помните ли, че бяхме заедно и вие ли бяхте той, който пише текст? Няма нищо лошо да си писал за някой лев чалга песни. Все пак човек трябва някакво име да има. По-добре скандално име да има, отколкото някой лев и ръга за дъга да ти е лепнато. Ели, не е ли писал чалга текстове, господин Герджиков? Историята мълчи. Ако е, най-много да качи процент отгоре от най-критичните и трудни за печелене гласоподаватели. Със сигурност от останалите кандидати може да се прокрадва и там някъде някой добър човешки материал. Как да кажа обаче, имам известни резерви за една част от тях. И тъй като не мога да ги степенувам, кой е по най-смущаващ, мисля да послушам либидото си. Затова започвам с Йоло Денев. Нали разбра, щото... Трябват ми пари за сценарист. Подкрепи продукцията в Patreon. Линк в описанието. Мерси. Луна Йорданова. Убиха се, братко. Убиха се да я канят. Луна Йорданова, кандидат за президент. Луна Йорданова, кандидат за президент. Луна Йорданова. Вдигайте много шум за Луна!
Сега при мен в студиото е Луна. На гости е Луна. Никога не съм се натрапвала на хората. Нито ми е интересно, нито ми е забавно. Луна Йорданова е във всеки дом в продължение на години. Не съм много сигурен. Все си мисля, че не може и не бива да се кани всеки кандидат да си прави пиар в национален ефир. Щото е демокрация и дай да поканим всеки. Очевидно има закон, според който всеки кандидат има полагаем се ефир. Демокрацията за мен значи, че всеки може да се кандидатира, но не значи да го поканиш във всички възможни канали, сателити, радиоточки, космически станции и прочи. Аргументирането на Луна защо се кандидатира просто е железобетон. Всички всекидневни желания са на страна в името на народа. Се кандидатирате тогава. Защото живота е един миг и искам да си доставя това удоволствие да отида да гласувам за себе си. Айде, аз пък искам да си вдигна малко акциите като влогър, няма да си плащам за реклама в нета, ще се кандидатирам за президент. Вземи тоя прайм тайм, батко! Нищо лично към артиста и човека Луна не отричам нейната симпатичност при други поводи, но всяка жаба да си знае. И не трябва дори на шега да се кандидатират за президент случайни минувачи пред мъдрия български народ. Току виж, на шега, от мъдрост сме си ги избрали. Цвета Кирилова. Нали сте председател на сдружение Азбукари? До тук добре, звучи достоверно. Ай, простете езика ми. Милфът си е милф. В аналите на българската телевизия остава нейното интервю от 16 септември във вечерното шоу на Иво Сиромахов. Компетенциите на дамата са завидни и във всякакви посоки. Представете си, че сте президент и отивате сега на посещение при президента на Германия. Така. Как се казваш той? За Меркел ли говорите? За канцлера Меркел. За президента на Германия. За канцлера Меркел. Не, не, за президента на Германия ви питам, защото ако сте президент, вие ще се срещате с президента. Ами в момента ме затруднявате с този въпрос. Франк Валтер Штайнмайер. Да, беше малко. Коя партия е? Мисля, че консерваторите. Не, социал-демократ. Водещият подлага на тотално троловане милата се пържеща дама за мен. Цялото интервю е злато. Как мислите, подходящ ли е за началник на националната отбрана генерал Стефан Тошев? Не мога да отговоря на този въпрос. Защо? Вие ще бъдете главнокомандващ. Защото аз лично не познавам тези хора. Всъщност генерал Стефан Тошев не е назначен сега да изпълнява тези функции. Той е герой от Първата столна война. Вице-президент до нея е господин, който привидно има качества за позицията, поне от това, което съм гледал, но не мога да се абстрахирам от визията му на герой от Саут Парк. Много съм разколебан дали Луна или Цвета е по-подходяща за поста, но добре, че има и мъже. Александър Томов, Лупи, Сашо, Апашо. Честните сини очи на българския преход. Софийският градски съд осъди Александър Томов на 9 години затвор. Присъдата беше изчетена по обвинение за длъжностни престъпления, с които е ощетил комбината Кремиковци с около 7 милиона и 900 хиляди лева. Познайте от три пъти дали е оправдан. Не можете, нали? Осъден политик да сте видяли у нас. Камо ли за 9 години и аз стига? Допускам, че е по-адекватно кандидат президент да няма досие и да не са го съдили за злоупотреби за милиони. Но предполагам има известна доза архаичност и закостенялост в мен. Освен в далавери за милиони покрай Кремиковци и неговия последвал фалит през 2009, Лупи е свързван и с два фалита на ЦСКА. През 2008, когато ЦСКА отива в Б група, а Лупи подава оставка като президент на клуба, и през 2016, когато пък е главен акционер на клуба. Предполагам, три фалите са просто кофти случайности, той няма отношение към тях, той просто е минавал и е бил наблизо, когато са станали. Я дай да видим нататък. Боян Расате, друга много силна кандидатура за обединител на нацията. Много обединяваща и толерантна личност. Топъл човек. През годините се оформя като горд хетеросексуалист. Хората, които нямат с какво да се гордеят, започват да се гордеят с ориентацията си. Не, че нещо. Това се отнася и за някои гейове. Многократно е осъждан и задържан от полицията, но всички знаем, че той винаги го е правил за благополучието на нацията. Срещу него има над 20 наказателни производства, свързани с политическата му дейност. В друга страна това ще се нарече рецидивист. В нашата страна това се зове кандидат президент. Расата е обвинен, че преди седмица потруши LGBT клуб. Но докато стигна до вратата, те вече нахълтваха една група от 10 човека. Боян Расата ги беше пръв, влезе пръв, аз започнах да крещя не, в смисъл, че не може да влязат. Но той каза, че няма не, има удари по лицето и след това просто се разпръснаха из стаите и потрушиха всичко, което видях. Действията му, по мое скромно мнение, са провокирани от това, че идват
избори и човекът не иска да са гласували за него само той самият и роднините му, а и още 5-6 тъжни, мразещи хора като него. При поканен за коментар в Нова, той възпитано обяснява, че това не е негов стил. Участвахте ли в това нещо, понеже се е важно да се уточни? Или не? Не, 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 не. Не участвахте, не бяхте вие. Не. Seems legit. Напуснете студиото. Напуснете студиото. Напуснете го, защото сте дошли и си правите предизборна реклама. Малко ми е жал за човечеца. Това да си Волен Сидоров wannabe, а дори да не си захлебил като хората от тази политика, си е гадно. Аз ще се обърна към нападателите, които в никакъв случай не са с господин Арасати. Скъпи нападатели, без господин Арасати. Ако толкова се борите за права и свободи, защо не влязохте така в прокуратурата, която 30 години пази гърбовете на андърграунда? Е лесно да бие жени. Защо не нахълтахте в имота на някой олигарх така? Нали сте пичове, нали сте газари? Що не отидохте така на някой справедлив протест и да насочите енергията си към нещо смислено? Всички знаем отговора, защото сте... Приятели, новото студио на канала Чефо, както и създаването на нови и по-задълбочени клипове, няма как да стане без подкрепата на вас, моите зрители. Начинът аз да продължа да съществувам тук е когато изберете да направите позициониране на ваш продукт или услуга при мен и моите платформи. AKA спонсорство. Support. Реклама. Всяка телевизия се издържа от реклами. Всеки YouTube канал, освен тези, които разделят контента си на две и половината е в Patreon, също. Независимо от това, моето видеосъдържание ще достига винаги безплатно до вас. Дано да устискам, че и операторът семейство храни. За колаборации пишете на chefroma@gmail.com. В противен случай рязко фалираме и се записвам на борсата на труда. Мерси. Обратно към кандидатите, аз намерих своите фаворити. Желю Желев, дежавю, и Калин Крюлеп. Здравейте, казвам се Желю Желев, юрист съм по професия, съм кандидат за президент. Имам само три питанки. Първо, защо избрахте хола на баба си за ваш предизборен клип? Второ, защо кандидат-президентът диша като Дарт Вейдър? Казвам се Калин Димитров Крюлеп, инженер съм и съм кандидат на Общество за нова България за вице-президент. И трето, най-съществено, извинете невъзпитания ми език, но... Защо сте такива ретарди? Не се обръща достатъчно внимание на хората. Президентът и вице-президентът... Къде се? Кога за ко? Малко пелтек за вкус никога не е излишен. Като гледам и как стената зад вас светва и изгасва, според мен дори не сте си направили труда да вземете осветление, а сте си пуснали стар телевизор с черно-бял екран, който да ви хвърля сенки в този сумрачен кадър, подходящ за чизи трилър от 70-те. Не знам защо говорят, все едно имат опрян пистолет до главата. Не са президент и вице-президент на републиката. Този ентусиазъм е заразителен. Кампанията на кандидатите безспорно е ориентирана предимно към варненци и бургазлии. Купуването и продаването на гласове е престъпление. Айди да видим нататък, кои се кандидатират за президент. Триото на мъжката дума. Светата троица на здравия разум. Миролюбието и Божията любов в човешка плът и кръв. Господин Костадинов, господин Сидеров и господин Симеонов. Тук сблъсъкът за общо 1,5% на изборите ще е яростен. Ще отправя кратко послание към по-младите гласоподаватели. Пичо, и на мен крайните формации, като бях в гимназията, ми бяха много симпатични. Мислях, че политиците каквото казват, това мислят и правят. Това са моите грешки на растежа, които отдавам на зелената ми душа и липсата на житейски опит. Когато кръвта ти е млада и кипи, тези речи пълни с патос, пълнят сърцето, знам отличен опит. Именно заради това виждам колко много млади момчета припознават тези господа за герои. Според мен те са просто бизнесмени и търгаши на човешки емоции. Според мен те правят пари от изкарването на най-съкровените ти съмнения и убеждения наяви. Кой не иска да чуе колко велик народ населява страната му? Кой не иска да чуе как всички други са му виновни? Години наред тези хора са в полезрението на медиите и освен скандали, съдебни проблеми, ниски енергии и неадекватности, около тях друго не е имало. Нищо друго. Нада. Братя и сестри, игнорирайте такива присъствия.
патриотизмът не е начин на препитание. Истинският патриотизъм е тих, скромен и четящ, но твърд и устойчив. Френетичните погроми, присъщи на господата по-горе, са присъщи на ниска култура, нетърпимост, невъзпитаност и нетолерантност. Спирам да философствам до тук. Всеки от господата заслужава половин часов клип, но ще си кажа само нещата, с които тези смели балкански лъвове са останали в сърцето ми. Валери Симеонов как дърпа бабичка на границата. Аз между другото съм избутал не само тая възрастна баба, която беше изключително нагла, а и още 10 човека заедно с моите приятели. Почти един рез го избутахме обратно. Това дигна процента на Обединени патриоти. Както и с супер френдли дефиницията на майките от системата ги убива по време на справедливите им протести от преди няколко години. Група кресливи жени, които спекулираха с децата си, манипулираха обществото, изкарвайки на пеки на дъжд те уж болни деца. Повдигат се обвинения, но голям праз като съдът ще го оправдае. Съдът го боли швепса общо взето. Клачето Копейкин. Май 2020 излиза разследване на журналиста Васил Иванов за това, че Костя притежава имот за 200 000 лева, като съмненията са, че той е купен с партийна субсидия. Имотът е в покрайнините на Варна с мега яката гледка, подходяща за поста маняк. Журналистът му идва на неочаквано гости. Това ви е новата кола? Радвам се. Тя не е нова. От кога ви? Ми тя е... От миналата година. Ми тя е... От миналата година? От миналата година. И до сега не можехте да си купите къща, сега си купихте. Ами в интерес на истината изтеглих заем, имах 15 000 лева спестени, изтеглих 199 000 лева и си купих къща, да. Голямо замислене, голямо чудо. Ми тя е... От миналата година. Няма да се заяждам. Ама кой купува къща за 200к, ако си спестил само 15? Кой ще изтегли такъв гигантски заем, ако си спестил само 15? Малко ми е гнило нещо. Волен Сидеров, с какво съм запомнил този кандидат обединител? Най-мило ми става, като си спомня как преди 6 години влезе в надвисе и така на рандом да тормози със студенти, за което закономерно получи десен прав. Но не от мой състудент. Виждате? На полицай не му издържаха нервите и... И да ви кажа, разбирам го този полицай. Ти смятай колко не те търпят, щом те бият даже тези, дето трябва да те пазят. Да би мирно седяло, нали? Само обедините ли, батко? Последните двама господа кандидати системно си служат с фейк нюс, който цитират в национален ефир. Аз лично ги намирам за опасни със своите абсурдни послания, но тъй като съм хомосексуален турски вакциниран слугуващ на САЩ, либераст мръсен, предпочитам да замълча. Помни и не забравяй. Това е патриотизъм. Другото е бошла. Братя и сестри, когато се абонирате за канал Чефо, вие се дарявате с искрено изпростяване, ама с клас. За да може моят труд да продължи, абонирайте се и сложете една камбанка до бутона subscribe. Така моите клипове ще достигат до вас преди всичко друго в YouTube. Едно харесване на видеото също ще свърши работа. Ей такъв. Ама да е искрено, иначе не се брои. Мерси. Мустафа Карадая. Чаровният председател на ДПС. Една от пешките в шахмата на почетния председател на ДПС. Дали Мустафа Карадая взема решения самостоятелно или пита доктор Ахмед Доган кога може да отиде до туалетна? Можем само да гадаем. Господин Карадая поддържа почерка на ДПС да агитира на различен език от българския. Нещо, което е противоконституционно. Ама с такива спонсори Балха ги охапала за глобите. Спонсорирайте и мен, за да направим канала Чефо по-малко зависим от ДПС. За сътрудничество пишете на cheforoma@gmail.com. Иначе да, родна реч у майна сладка. Салям алейкум. ДПС 2 gözüm kapalı bulabilirim. 9'u 2 gözüm kapalı bulabilirim. Нали така беше? Merhaba Rowan. Nasılsınız? İyi misiniz? Ruini, çok seviyorum. Sizi çok seviyorum. Стана ми патриотично. Сериозен бизнес на гърба на предимно нискообразовани хора са за брат. Сериозен бизнес. Ако до тук не сте си харесали някого, имам още няколко опции за вас. Горан Благоев, видимо интелигентен и симпатичен човек, но защо се забърква със съмнителни работни, надявам се не и интимни партньори, аз не знам. Светлио Витков, изглежда пич за маса, да седна да си полафя с него, но не съм сигурен, че кандидатурата му не е просто трол. Йоло Денев, истинската емблема
на българските протести. Малко ми напомня на Мунчо от Подигото. Тук е в тази категория на кандидати за президент, от която ти става миличко, че си в България и ако мразиш и ненавиждаш всички останали, да има за кого да си пуснеш гласа. Бих казал, че кандидатурата му има и социална функция. Той е малко като симпатичния инфлуенсър, който ти рекламира сапун с полудебилна усмивка. Само че в случая сапунът е Бог Тангра. А защо той избрал да говори през вас? Какъв се явявате вие на Бог Тангра? Еми като пророк, пратен. Последния пратен и в съдния ден. Чайно Бог там е на определя. Той яви ли ви са тези дни? Яви са, че каза, това е само момента в тези гибелно трагични дни. Ние трябва да се надигнем. Всеки ден и час е гибелен за революция. Незабавна. Кога? Онази вече. Първата година е трудно. После се свиква. Поне е сладък. Има и други капацитети достойни за коментар, ама не мога да ви мъча с тъпи смешки и крадливи муцуни повече. Нека да завършим позитивно. Аз съм абсолютен оптимист, че на 14 ноември ние българите ще изберем най-мъдрия водач на нацията, мъдър точно толкова, колкото нея самата. Нация с традиции в мъдростта според скорошно разследване на Евробарометър. То е проведено в 37 страни от ЕС, Западните Балкани и Турция, обхванало близо 27 000 души. То доказва няколко неща, но ето най-важното. 36% у нас не могат да дадат отговор дали хора и динозаври са живели по едно и също време, а 29% твърдо вярват, че това е така. След такива факти винаги съм на ей, толкова да емигрирам и единствено зрителите на канала ми ме държат да не го направя. Ако видеото ви е харесало, цъкнете един лайк, за да може то да достигне до повече хора. Абонаментът за канала ми пък ще ви донесе несметни биткоини, а към банката към него вяра в утрешния ден. Така ставате пряк съучастник в моите борби и растеж. За да сте винаги наясно с всички новости около мен, последвайте моя инстаграм на stefan.popov.chefo. За един видеотворец е важна подкрепата на всички фронтове. Следете изкъсно новите ми аплоуди на новата поредица, в новото студио, с новия оператор. А какво предстои? Предстои да разберете. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо, моят труд винаги ще бъде за вашия кеф. Ай, чефо!